В северозападен Иран се намира село, чието домове изглеждат сякаш са израснали направо от планината. Това е Кандован, селище издълбано в десетки конусовидни вулканични скали. Вместо да строят къщи върху земята, поколения жители са издълбавали помещения направо в огромните конусовидни скали. Местните наричат тези жилища каран. В тях има стаи, кухни, складове и дори помещения за животни, а някои скални домове достигат няколко етажа. И най-интересното е, че Кандован не е археологически музей. Хора продължават да живеят в тези жилища и днес. Необичайната архитектура започва много преди появата на самото село. Районът е оформен от вулканичната дейност на планината Сахант. Пирокластични потоци оставят дебели пластове вулканичен материал, които постепенно са моделирани от водата и ерозията в островърхи конуси. Скалата е достатъчно мека, за да може да бъде издълбавана, но достатъчно здрава, за да образува цели помещения. Дебелите каменни стени имат и практично предимство. Те смекчават големите температурни разлики на планинския климат. Точната възраст на селището не е напълно установена. Туристическите източници дават различни оценки, а една от разпространените версии свързва заселването му с хора, търсещи убежище по време на монголските нашествия. По-сигурното е това, което се вижда и днес. Древният начин на строителство не е изчезнал. Между скалните къщи вече има електричество, модерни пристройки, магазини и туристически помещения. Но зад много от обикновените врати все още се влиза направо във вулканичната скала.